Здравейте, аз се казвам Дона и искам... Не, сега ще бъде прегазна тази кола. I can't! Sorrel, please stop! You're wasting my memory space! Здравейте, аз се казвам Дона и искам днес да ви покажа едно кътче, което е много близко до сърцето ми, което наричам дом в момента, и това е Исландия. Далеч от колата. Guys, do you know how far away we are? Hello? Даже въобще не ги интересува какво говоря. Hi! Hello! Do you know how far away we are? I think we're very far away. This is not like the beginning of Reykjavik. Всичко е наред. Макар че мисля, че ме лъжат. Да, защото точно този тръвопост, не знам как се нарича, го минахме преди половин час с колата. Сега се намирам по средата на улицата. Аз просто реших да дойда, защото е петък и 99% от хората работят. Ние сме от този 1%, който не работи. Не знам дали това е хубаво или не. Най-вероятно не е хубаво, но... това е реалност. Няма какво да стане и да се крие. И важното, което исках да ви кажа е, че не е толкова важно. Толкова много време се чудех дали на български или на английски да се започна този влог канал, защото в крайна сметка на английски на мен ще ми бъде по-лесно, но много бързо реших и прецених, че аз съм българка, много се гордея с това, много се радвам, езикът ми е невероятен, не е специфично моя, но българският език. Главните ми най-добри приятели са българите, че разбира се, че ще искам да покажа моето малко кътче щастие, което е свързано с пътувания на български език, за да можете да видите нещо по-различно и разбира се, ако искате и вие сами да дойдете на това място, аз ще ви помогна и даже ще ви разведа, ако желаете моята компания, тъй че затова това е на български. Да. Заповядайте. Да,